жена с това име, с дъщеря това име, да. Вие не пипате. И ми звъни телефона, ало, Дани, е, сега ще ти еба путката майчина. Та-та-та-та-та, пари изчезват, заложихме тук капан, викам човек, що не си ми казал. И му дигам телефона и викам, имам предложение. Утре в 10 часа всички отиваме на детектор на лъжата. Явно си такъв човек и предразполагаш. Искам и ще ти кажа някои неща за себе си, които не съм ми казвал никога. И които са всъщност част от моя живот. Но ще ти кажа след малко. Ще се върна на темата. Що казвам братите и сестрите, да, пък имаме една сестра. Аз си не са и му казах. Напиваме се на един 6 май на Гергиов ден. Единия ми брат е Георги, ама на Тараби. Аз, брат ми, другия ми брат и баща ми. Вече почваме там от 7, 8, 10, 12, 2, киев купон, танци, майко, оттам минаваме на Реване, е, мъка, това е балкански тате, купон. Брат, прегръдки, гол до кръста. Баща ми е 60 години, обаче той е бата тупана, той е младеж, момче, страшно е. Голямо, голямо, голямо парче е. И в един момент той вика, момчета, трябва да ви кажа нещо. Викам, старши, ти като ми го кажеш, това аз ми се обръща... Така е, дропчето, така. Викам, ми отива в гащите, спри. Той вика, не. Помните ли, еди, коя си беше ми гадже, те са разведени с майка ми от много, много малки. И вика, помните ли, е тая мацка? И аз казвам, да, тя много красива. Но, викам, какво става с нея? Е, какво става? Дойде един ден при мен, тя си имаше всъщност мъж. Аха. Викам, значи вие... Той вика, да. Вика, дойде при мен и ми каза, Данчо, мъжа ми не мога да има деца. Викам, стига. Копале, разбрах, какво ще ми кажеш, велико. Чакай, то продължава. Ако е това? И викам, ти какво? И тя вика, казва, нали, направи ми едно дете. Да. Явно му оправиш деца. Явно. На покал. Цел квартал има. Пет бройки. Вика, направи ми едно бебе. Нема казваме никой. Да. И мъжа ми не знае. Аз затова не казвам имена, защото... Викам, стига и ти, ей, като ти отиси, една, трябва да помагаш в този живот. Така е. Викам, хората, така е, ма. Той помогна на мъжа. Това помощ ти. Много интересно. Като мъжка солидарност ли да го приемам? Или на не, или на кой? Да. Или на нас? Да. Той вика, не. Е, така. Викам, добре, хубаво, що водиме този разговор? Да. Не, вика по две причини. Първо, жена с това име, с дъщеря, това име, да. Вие не пипате. Много, не пипате. Много добре, че е казал. Викам, що, какво става? Вика, какво става? Вече на такива години, на които тръгва и може да има толкова, вика, е пъстър и малък и цветен живота. И шанс е огромен, точно колкото не съществува, че утре ще ми я доведете и ще трябва да запознава с тая. Разбира, това ми е щерка. Да. Така че питаш я. Ти имаш ли майка тази? Така. И се обръщаш. И си тръгваш. Бягаш. Да. Мали бе, типа не мога и кажеш, ей, ти си ни не сестра. Можеш, не можеш. Нищо, просто си тръгаш. Да. Искаш да кажеш, че ти знаеш за една твоя сестра, която тя не знае, че ти е сестра. Да. Това ли ми казваш? Мога да поздравим. В ефир. Ама... Не. Това е живота, виж. Е, това е бати историята. Готино е. Е, добре, ти смяташ ли някога да й кажеш на тази жена? Не. Да кажеш, е, виж какво, ние сме брат и сестра. Не. Стига, разваляш. Знаеш и разваляш. Много. Ти разбираш цялата представа на това момиче за нея самата, бе. За нея, за родителите. Родителите разбират, обърква се, става. Ти поколение наред ги увреждаш. Няма смисъл, живей си, живота е хубав. Това е, ми помогнал си, гледай го като support, като help. Да. Това е. Викаме, старши, ти ще ни... Правиш ли още такива срещи за напред в живота? Той вика, на здраве, нямахме отговор. Така че и ти има имунна мръста, баща ми. Да. Той знае, че другите са момчета и няма какво. Той е казал на сестрата. Са момчета. Е, ама имам четерка. Е, ти не знаеш. Ще кажа още един случай. Той ми е много го обичам, защото е много показателен за това. Когато искаш да правиш нещо, как стоиш зад него? Как? Изчезват от един клиент много пари. От дома ли? Да. Аха. Ние ходим и чистим, всяка седмица сме чистачи вътре. Да. И изчезват, ама от днеска 10, утре 10, други ден 15. И стоянка и нагоре... Изчезват? Няма ги. Кога изчезват? Чистачите като чистят. И правят ми един капан на хората, залагат една хубава пачка. Да. Обаче не ми казват. Да. Аз съм и близки хора. Много сериозни хора.
И ми звъни телефона. Ало, Дани, е, сега ще ти еба путката майчина. Викам, чакай, какво ставят? Какво ми говориш? Първо обясни ми. Та-та-та-та-та. Пари изчезват, заложихме тук капан. Викам, човек, що не си ми казал? Да. Не, кажи ми, че имаш притеснения, заедно ще решиме ситуацията, заедно ще видим какво става. Не, ние тук ви фанахме, аз тук е сега 10 минути. Идвам. Умам телефона. Викам, бах, майко. Ало, здрасти, Георги, на брат ми, кой чистил? Еди къде си? Той, той и той. Викам, я пускай GPS-те. Кога си тръгнали оттам? Спирали ли са? Почваш да разсъждаваш. Да, да. Парите сега, викам, па възможно е, знаеш ли? Хора да, са. Хора са, да. Не, буса не е спирал никъде и в момента чистят офиса на собственика на една от най-големите компании в България. Викам, спирали ли са някъде? Виж GPS-а? Той вика, не. И аз тръгвам, кадем късмет, не знам какво е, стайко, пак към магазина. Пак стайко. И човек... Що го не взе сега стайко? Ти не, то, викам, като брат, стане белят. Ела те мога на едно место. То вика, пак ли ще гледаме зарява? Вика, мани зарява. И тръгваме. Да, да. А офиса на това баровец на бизнес човека, много сериозен бизнес човек. Офиса му е тук на Геми Димитров, един луксозен офис и моите хора вътре чистят. Да. Оле ми звъни с откраднатите пари и вика, аз ще ти изкърта живота на тебе. Да. Къде си? Викам, виж какво. Първо отивам да си вие хората. Искам да проверя ситуацията, ще извън след един час. Да. Няма какво, ми звъни, ще ми подкарва пак на майка до 8 глух. Да, да. Затварям телефона. Влизам с Тайко при моите хора в офиса. Те са трима и чистат. Един влизаш офис. Стаята с Тайко. Да, и тия чести. Аз викам, момчета, сериозната е ситуацията. Чистихте от 9, къде си? Парите да. Ги няма. Много е тежко положението. И вие ще ядете, ама не ще ядете, ще изчезнете. Да. А аз съм плътно до вас. Да. Сега, да. Живота е такъв. Каквото и да става, аз знам истината. Казвайте, взехте ли парите? Ще ги върнем, ще правим, ще измислим. Аз да. Знам истината. Да. Ще реагираме. Тия не бе, Дани, не сме пипали парите, не сме пипали. Викам, вижте какво, за да мога да стана аз и да кажа, със сигурност. Заставам за тия хора. Те работят много години при мене. Ма въпреки това, знаеш ли бе, ебати да, ситуацията бе. И хората. Викам, почвате и с Тайко им казвам, му казвам, почваме ги джобиме, сваляте всичко, искам да ви преджоба джобовете. Да, крачо да. Ли всичко, аз съм сигурен. Да, гащи, да. Всичко. Свалихме всичко и им казвам, момчета, аз съм сигурен. Всички се обличаме чисто голи. Аз се обличам с вас. За да не кажете, че се подигравам. Да. А, да, да, да. Гащи, чисто всичко. Голи, от до Стайко проверя дрехите, аз стоя гол с тех. Да. В офиса на Баровец. Айде! На Карагия се, сега грозно е, нали, трябваше ги се облека. Трябва. Да съм сигурен. Не, слизам не, не че трябва, това си твое решение. Не, виж, аз трябва да си брана името. Ако този човек писне утре, че аз съм крадец, аз съм до тук, аз приключвам. Цяла София, аз не мога работа. Слизам долу, буса, с който работеха и не са пътували, целият бус му изкъртих всички седалки от до. Кори, кори всичко, калници, да. Жабки, табла. Направи го на пух и прах. След това го върнах за вторични, защото нищо не ставаше. Маркучина, прахосмукачки, прахосмукачки, кофи. Всичко, бе, ти разбираш и разбих всичко. Обърна си всичко. Но... всичко. Изпочупих всичко. Нямаше нищо. Звънам от това, викам, пич, виж сега какво. Аз ти казвам, че моите хора не са ти барали парите. Заставам за тия хора си, заставам аз с себе си. Идва и намирам се на Геометров, заповядай. Да. Аре, викаш, ако ще става шоуто, аз става. Ем, нямаш избор, трябва да влезеш. Какво купиха ли те? Сега ще ти кажа. Не. Почвам да върта и си викам, какво ще правим? Как ще хванем? Какво става? И му дигам телефона и викам, имам предложение. Утре в 10 часа всички отиваме на детектор на лъжата. До един. Аз плащам. Тримата, аз, брат ми, всички, които са били в Кюпа комуникативно или на терен, да. Ние сме 5-6 човека, всичките утре в 10, но искам ти, мъжът ти, жената ти, охраните, шофьорите, до един и там. Всичко и от твоите, които му вземат. Да, да, да. Ако детектора каже той, аз си носа последствията. Той вика, съгласен съм. Обаче 20 минутки по-късно дига телефона, Дани, брат. Айде, Дани, брат. Викам, какво става, бе, брат? И ми вика шофьора, не иска да идва. А, викам, окей, я дай шофьора си поговорим с него. Кучето мръсно, всеки път като чистят чистачите, бачка 20 години бачка за тех, влиза вътре, штрах сейфа, ум парите, живи и здрави. И сега те питам, ако ти не застанеш по този начин, този... знаеш ли на мене какво име ми излиза? И аз приключвам, аз съм там. Така че ако ще правиш бизнес, трябва да го правиш с всичката любов, желание, борба,
и рискове в този живот. И трябва да си носиш последствията. Каквото и да става. Било то позитивни или негативни. Това е.